$70. Да. Още колко? Нали каза 80 имаш в него? А? Нали каза, че имаш 80 в Да. него? Защо ми даваш само 70? Добре, няма значение. 75 са тука, 124,30 сметката. Значи, още 50 евро. Ето ти още 30. Сега отивам да се качвам. Не, мане ги тия стотинки. Донеси ми, мане ги стотинките, няма какво избирам. Донеси ми 50 евро и готово. Не те видях, че дойде от тази страна. Дай му ня 50 евро. Ето цени 50 и станаха 125 точно. Така. Това беше клиентката, на която американец се иска 65 евро до Пазарджик. Има някои хора по 30-40 години работят на тази гара и така не се научиха да работят. На тази гара работиме само аз и негър. И така, бе, негър. Негър работи мега оборотен бачкатор, аз работим килър. Благодаря за вниманието.